Аплодисменти за тия двамата пичове. Ти си Краси, ти си Молос. Ти си Краси. Добре. Ти си Молос, е? Момчета, знаете, като приключат негови 30 секунди, веднага влизаш в център и почваш без въобще да чакаш. Това е батъла. Готов ли си? 30 секунди. Бам! Айде, не ви чувам! Не забравяйте да слушате музиката, момчета. Три, две, едно, Краси ме сцепи. Не ви чувам за Краси. Някой познава ли го това момче? Айде! Добре! Оооо! Той трик всъщност не го знам къде. 5 секунди, Краси! 3, 2, 1, много бързо! Добре! Разследващите нещо да се струва. Секунди. 3, 2, 1, бързо! И двамата имат по 2 излизания вече. Предстои и третото, което е решаващо. Айде! Нищо! 10 секунди, брате! Три, две, едно! Айде, Молос! Айде, Молос! Имаш 10 секунди. Три, две, едно. Краси, ти си. Секунди, Краси. Ви чувам, айде малко, дайте му малко сила, малче. 10 секунди. Пол контрол. Това с ръцете не трябваше да го правиш. Сега в момента първи кръг снимам. Им прика някакъв пак ще се пада с ръце. Да, съм почел преди малко. Добре. Да. 3, 2, я да видим сега. Окей, два гласа за Молос и един за Краси. Поздравете се, че да се пак. Браво, Краси! Спортсмени ли сте? Сте. Добре.